И какво става, хора, аз съм Джарове БГ, днес ще играем Speed Builders. И не знам това как ще го построя. Мисля, че така беше. Не. Не знам дали ще успеем да го построим. Не. Не. Няма да успея да го построя, хора. Че си скочих. Едно, две... Не знам, хора, как е. Не успявам. Да, бе, аз съм най-зле от всички. Не, дано да има по-зле от мен. Аха, 33%, аз съм дисквалифициран. Не! What? Не съм много добър на Speed Builders, но се пробвам все да направя нещо. Вау! Значи... Бялото тук... Тъй... Тук е жълтото. Така... Мисля, че нямаше издадено. Мисля, че не се пълни отвътре. Много го направих. Давай, бе. Не съм сигурен дали ще успея да го направя. Не, аз няма да успея. Не, стига, бе. Всички ли успяха? Не. Този е много по-зле от мен. Дано да изгори той. Аз почти го направих. Той изгоря. What? Какво? Как? Кой ще го запомни това? Тук беше емералд. Защо нямам емералд? Какво? Нямам емералд. Що? В инвентара ми са. Не. Нищо не запомних от тях. Тук с това... Не, откъде я знам, хора? Да, тези го направиха. Не, онзи е зле. Колко процента съм? 28. Рип. Не съм аз. Аз съм ги обърквал. Че ми шуми в момента 4 на 3. Те тук са 3. Тук са 4. Я знам дали те. Но две те. Не е още едно насаме. Откъде да ги знам? Не, хора, отново се провалих. Перфект матч! Какво перфект? Не знам. Мисля, че всички го направиха. Не. Ето, този е сбъркал. Имам един перфект матч. Това е перфектно. Поне колко останахме. Значи... Две зелени. Дай... Не го запомних, хора, изобщо. Нещо и така. Мисля, че беше. Не, бе. Айде, бе. Давай. Не изкача. Перфект, ма! Yes, бе!
Не. Те всичко е оградено в това. Не подскача. Давай. Нищо не запомних. Давай, бе. Дай го. Не, бе. Що го щупи? Ако няма сложа печките, да я знам аз. Нищо не запомних. Така. До някъде. Губим. Всичко са го направили. Не! What? Окей. Поне на трето място да бъдем, хора. 1, 2, 3 на четвъртото го правим добре. Той е с розови. Не. 1, 2 на четвъртото го правим. Стига, бе! Окей, всичко го направиха, само аз бърках. Какво се прави, хора? Не ми беше лесно. Загубихме. Не! Окей. Поне ще бъдем на трето място. Сигурен съм. Тук бъркаме. Но... Динята е там. Диня. Не съм сигурен дали беше така, но... What? Мисля, че тук бяха отстрани и тези. What? Не, хора, не знам. Не знам какво трябва да направя тук. Не знам точно как беше. Всички други го направиха, само аз не. Окей. Трето място. Good game. Трето място си е GG. Да видим поне кой ще спечели от тях. Ако ми даде да гледам. Не, то вече изписа. Окей, хора, това ще било този клип. Надявам се ви хареса от този Speed Builders. Това ще било от мен. Аз бях вашия приключенец. Ви бяхте мои приятели, като ме гледахте. Това ще било от мен. Чао, чао.